hoş geldiniz. Hoş, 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 hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz. Hoş, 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 hoş geldiniz. Haydi Nico. Hoş, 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 hoş. Canım seninle bir anlam kazandı, her şeyimsin benim. Dayanmak çok zormuş, alışınca sana ümidimsin benim. Kalbim söz geçmiyor, yalnız seni istiyor. Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım. Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım. Oh,
hiç kasiydi. Babayama hiç yıkadın ya ama bizi kumsar sevdo ne koyu tamam mı? Doya, doya, doya. Yo, alasına, babasına.
Benim kızım,
çat çat atıyor. Bak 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 atıyor. Çat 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 atıyor. Bak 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 atıyor. Sabe, Pablo Lave, sabe, tá me dormindo, tá sabendo.
gibi çay. Ay tani be. Hadi kolega davay. Yepun Europe baş. Davun bas, bas, bas. Bir daha bu kapın bas, bas, bas. Kuru imare rucika, şimdi ne sazdomba. Ay bagade tortin tine, oyte çekore petine. Ras. Hadi sabah sen de soya. Yepun Europe baş, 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 baş. Refaksa faç. Şikrika davun baş.
Kamera. Kamera. Започвам вълшебното шоу. Не чувам вашите аплодисменти. И така, ще помоля всички деца малко назад. Ден назад, Хари, назад. И нашето вълшебно детско шоу. Кашенко, ли гадаме? Назад, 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 назад. Аз се казвам Кристел и днес ще ви покажа част от моите чудеса. Внимание! Сега да видим какво следва. Една вълшебна ръчка и празна сексия. Истинско чудо! От празната сексия се появи красиво цвете. Пресаме ли? Продължаваме напред. И аз сега да видим. Дихарим, усидаваме харинка! Всички назад! Всички назад, всички назад! Айде, коринга, айде! Айде! И сега, внимание! Айде! Дик папа, дик шокерва! А, това се почва Реми. Дойде време за голямата черна корба. Черна голяма кърпа! На кърпа да няма нищо. Не чувам вашите аплодисменти! И ето, че се появиха малки бели точки. Хареса ли ви? Да, ама ви още нищо не сте видяли. Не първо започваме. Малко бяло въже. Въже като въже. Малко меко и гъвкаво. Но вълшебника ще направи чудо. Сука, керуака. Ще докосне това въже. И то ще се превърне на красива, дълга, бяла пръчка. Внимание! Пръчката отново ще стане на мъже. Гледайте как. Няма лъжа, няма измама. Бялото лъже отново в ръцете ми. Пръчката изчезва. И сега... Какво държа в ръката? Може да ми кажете. Шалче, нали? Дълго черно шалче. Защо го наричам магическо? Защото като го тухна няколко пъти, то ще стане шарено и цветно. Гледайте.
внимание. А, още веднъж. Я сега да видим какво следва. Скъпи деца, много обичам фокуси с въжета. Ето, например, това въже ще направя възел. Истински възел. Този възел ще го накарам да изчезне, да стане невидим. Едно, две, три. Хареса ли ви? Ето такава публика обичам. Такава публика обичам, която да е щастлива, малко топче. Изчезна и става невидимо. Да, внимание! На всички вас специалната магическа пръчка. Защо наричам вълшебна? Вълшебния свят на чудесата. Света, където всичко е възможно. Така е. А сега да видим какво следва. Зайче. Една зелена ябълка, червена към. Внимание! Искам всички да ме гледате в ръцете. Само ще духна леко и пречката ще изчезне пред вас. Лично вашите аплодисменти! Внимание! Фокусника жонглира пред вас, но сега е подготвил нещо много, много трудно. Да видим какво е то. Червена кърпа и черна пръчка.
само ще я докосна и печката ще се отсвети. Вижте как? Абракадабра, симсалаби. Стана каква? Червена! Не си не много трудно, но имам още вълшебство при мен. И така. Сега ще се избира един помощник. Как се казваш? Аплодисменти за Васко! Васко, готови си? Какво съм готвил с Васко? Вече стана истински вълшебник. Има ли нещо в тая турба? Питам, има ли нещо в турба? Васко, няма нищо. Няма нищо. Червената карпа и жирена. Внимание! Зелената ябълка и червената карпа карат вътре в турбата. Внимание, Васко, тук стоят три пъти. И вълшебната зелена ябълка ще се освети. Зелената я няма. Тя се освети от червената карпа. Бурни аплодисменти за Васко! Браво на Васко! И аз не знам как го направи този фокус. Хареса ли ви са? Ама и на мен ми хареса. Беше страхотно. Дойде време за една червена кутия. Червена кутия, която аз ще отворя. Има ли нещо вътре в нея? Няма, има. Няма абсолютно нищо. Затварям кутията. Магията ще се появи. Отново отварям пред вас. Благодарим на Васко! Браво, Васко! Това вълшебно гълъбче се казва Съни! Магическото вълшебно Съни! Една картинка. Искате ли да ви я покажа? Васко! Добре, гледай. Първо да я намеря. А, ето я. Нарисувах едно голямо жълто зарче. Зарчето на фокус. Васко! Гледай. Затварям тетрадката.
Jedno buzarci ste stane istinsko. E kak ste na takave? Rigate! Bravo na Basko! Ide ka? Ide ka da blagodarim na Vasko za njegovi čudni pasivi. Кажете, колко възи въдържате тук? Пет възи въдържате, добре. Сега и петте възи въдържате, ще изчезна. Едно, две, три, четири, хай! Няма ги! Станаха невидими! Вау! Сега от това мъже ще направя още един мъже. Още един мъже, който като го духна, ще изчезне. Супер! Айде сега да видим за себе от какво. Гледай! Още една кутия съм го готвил. Има ли нещо вътре? Има! И как да няма вътре, има едно перо. Вътре имаш едно малко бяло перо. Внимание! Празна кутия! Абе, сега! Затварям, пропустим вълшебната пръчка и отварям! Още един гъла! Не е истина! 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 Къде са ли? Малко назад, малко назад. Още малко назад. И така на гости при нас е следващия гълъб, който аз наричам Гъни. Вълшебният Гъни. Една, точките станаха 6. Внимание! Айде сега да видим в този картон има ли нещо? Има ли нещо? Не попал.
Фокусника няма невъзможни неща. Не един, не два, а четири букета от цветя. Не чувам вашите аплодисменти! И от една пречка станаха колко? Не, вълшебни пречки. Я ми кажете, деца, какво държа в ръката? Да, обикновено красиво цвете. Да, но то е много вълшебно. Защо? Защото, внимание, вижте какво ще направим. Още веднъж. И за последен път. Не чувам вашите аплодисменти! Искате ли още? Добре! Хайде сега да видим какво остана. Дойде време за още една кутия. Тишина. Дойде време за още една кутия, която искам да ви покажа. Бъркам вътре и ще извадя едно малко салапче. Ела при мен. Ела при мен, как се казваш? Аплодисменти за моя приятел. Сега, да видим дали има още салапчета. Тишина. Дали има още салапчета? Има ли? Няма. Внимание! Ай, изслужи саламчето вътре! А прегана красив саламин и вълшебното малко саламче ще стане на... Ма къде е малкото, бе? Малкото се превърна на... Дала! Гусен, червен, салам! Отива на мястото да благодарим на нашия помощник. Дойде време за... Дойде време за нашето огнено шоу! Да видим какво е то? Zoe, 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 z
Komşular, otur kadında, bana şey. Kadın intera domu kimikali da, kay niş tu da nanay. Kom bana şey. Kote tanca. Korunda. El yok, bir şey yok. Abla sabah. Ne yaptın? DJ Lico. DJ Lico. Ce, Rebecca s-a mucat la unde, e? Irachia, bani, s-a mucat la cauul cu zonii. Dar ce de-aia, ce de-aia n-a spus, ce-aia spus, ce-aia n-a spus? Anin cap, anin nici pe aver. Duzgânea, duzgânea. Nico, după ce nu fără pizere, nu? Ce mă voce? Ia că vei om nici. Ia mucat. Allah!
Dihari oi. Prastave, prastave. Prastava ja. Dihari ka. Ajde, ajde, ajde. O, buti kao be. Thank you.
Thank you.
Kolega Ato. Ema çe kamera çe. Hadi bakalım Niko, siz kaçırdınız. Siz aradınız, siz çatladınız. Çok fesatsınız. Yes.
Haydi kenarlama hadi. Kenar sayı çıkıyor. Come on.
Kate Harik Zanya, Kako. Y porque tú vives el seleno. Thank you.
žádná.